Влади Момко, Да. вие останахте последен останахте. Що така сте все последен сте, ме? Последен сте винаги. Разбирам да пишете много и да не ви стига времето, пък то листа ви празен ви листа. Листа ви е празен ви лист, пак ви последен. До последно, така се надявах нещо да напишете тук, ама ви сте... Защо? До последно се надявам. На какво се надяваш, бе? На какво се надяваш, бе? На чудо. На чудо се надява. На чудо. Чудо! Надявай се на чудо. На чудо се надява. Как се казваш, Влади Момко? Здравко Ахилесов. Браво! Здраво, момче си, ама знанията са ти Ахилесовата пита, Ахилесов, Що избра да кандидатстваш с история, бе? С история? Що избра така? Избра да кандидатстваш с история, Що, бе? Защото и аз искам да уча туйно. Туйно искаш да учиш. Що ми искаш? Айде, пиши. Айде, пиши, моля те, бе. Пиши, славяни и прабългари. Айде, напиши нещо, бе. Напиши едно изречение напиши. Една дума напиши. Добре. Напиши, една дума. Напиши, бе! Една дума. Славяните Така. са славни хора. А прабългарите... Стоп! Стига си писал глупости. Задраскай го това. Виж какво ще направим сега. Ахилесов бяхте, нали? Ахилесов. Значи, изпитът е много сложен. Ти нищо не разбираш и нищо не знаеш. Да. Но, представи си, че ти имаш пари. Доста пари. Имаш пари, нали? Пари. Имаш доста пари. Какво ще направиш в тази ситуация, ми кажи, що имаш пари? Ами, какво ще направя? Айде кажи, какво ще направиш, де? Ще припиша от някого. Не можеш да припишеш. Невъзможно е. Как ще припишеш, бе? Щял да приписва. Аз съм до него, той щял да приписва. Аз съм тука и те гледам. Не можеш да приписаш. Обаче не забравяй, че имаш пари. Какво ще направиш в тази ситуация, след като имаш пари? Ще се опитам да извадя пищов от някъде незабелязано и да го припиша. Невъзможно е, бе, Ахилесов, да извадиш пищов. Ти нямаш пищов. Представи си, че нямаш пистол. Че съм си така, съблякал съм те чисто гол. И да имаш, няма откъде да го извадиш този пистол. Всичко, чисто гол си. Взел съм ти всичко. Не всичко. Оставил съм ти парите. Какво ще направиш в тази ситуация, след като съм ти оставил само парите? Какво ще направиш? Хайде каза, отворя тази уста, бе. Ами ще се облека да не настина. Не се разсейвай, Ахилесов. Не се разсейвай. Върни се в ситуацията. Чисто гол си. И са ти останали само две неща. Да. Които можеш да ми дадеш. Да. Или пари, или писмената си работа, която няма нищо написано. Коя от двете ще избереш? Така да ми дадеш. На мен да ми дадеш. При условие, че знаеш, че аз имам и пари. Също така. Добре, на мен имам някой друга. Пара. Освен писмената работа, за която нищо не си написал. Каквото напиша в писмената работа, това ще ви дам, професор. Как си човека, начи? Аз пък няма да ти взема работата. Ще ти кажа, разкарай си тая скапана работа и ще пратя да се явиш на следващия приемен изпит. Знаеш кога е той? Кога е следващия приемен изпит? Не знаеш, нали? След година, бе, дебил такъв. Къде? Искаш ти кажа къде? На главата ми отгоре. Отгоре, на главата ми. В какъв смисъл? Смисъл, дай ми и тия пари, бе! Пари ми дай! Разбрах ли тънкия намек, бе, доцент Тоби Бедрев? Намеквах и тънко ти намеквах. Така. Най-накрая. Вие, Ахилесов, сте светлото бъдеще на България. Честито! Да се ти здрав. Голей за парите. Айде. Заповядай.